Твоя ден продължава. Няма да се прехвърлим сега към пленарната зала, уважаеми зрители, защото депутатите са си дали 15 минути почивка, така че след нея ще видим как текат разискванията по повод извънредното заседание. А иначе в студиото при мен вече са Веселин Тодоров, изпълнителен директор на Сиела Норма, доставчика на машините за изборите, и Стоил Цицелков, член на Обществения съвет към Централната избирателна комисия и представител на Обединението за честни избори. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Ще има ли трудности на предстоящите избори? Да влезем първо в хипотезата, която сякаш на всички най-много им се иска да се случи. Един път заради средствата, които ще бъдат изхарчени. Втори път и за самата организация. Две в едно. Европейски избори с предсрочни парламентарни. Има ли притеснения, тревога и възможни рискове? Гледам към господин Цицелков първо и след това ще ви дам думата, господин Тодоров. Разбира се, че има рискове. Има много притеснения. Къде ги виждате вие от Обществения съвет? Честно казано, не сме излезли общо с общата позиция, така че... Личното ви мнение. Освен това, което излязло вече официално като анализи, което беше публично достъпно, моето лично мнение е, че там, където вече ги наблюдавахме на тези последни избори. Проблемът е обаче, че ние като общество и като държава не сме направили един задълбочен анализ. Защо се случи това? Защо? Вие знаете, в момента все още имаме дела за касиране, има касирани избори. Длъжни сме като общество, преди да правим някакви заключения, промени и настройки, да разберем къде са проблемите, за да ги изчистиме. Ние обаче това не сме го свършили. Къде са проблемите, които казвате вече са известни от предишните избори, ако трябва да ги очертаем? Усложнени протоколи, лошо обучение на персонал, на администрация. Самия факт, че администрацията е изцяло на партийно квотен принцип, т.е. там не се залага на експертност. Факта, че членове на СИК могат да се сменят дори в деня на изборите, т.е. обучаваме едни хора, обаче те не са там. Това, което видяхме като машинации по време на видеонаблюдението. Липсата на носене на отговорност, това, че дори политически лидери могат да говорят против една технология без доказателства. Някой излиза и казва, машините ми откраднаха изборите, друг казва, хартиите ми откраднаха изборите, но никой не може да го докаже. А това става дума за национална сигурност. Това са проблемите. И още нещо, само да ви попитам по отношение на машините, къде са ви притеснения, да имате ли изобщо такива притеснения? Понеже господин Тодоров е тук, нямам сериозни притеснения. Вярвам, че той ще не, ако го нямаш, бихте ли имали сериозни притеснения? Не, бих изразил какви са моите притеснения. Ето сега мога да ги споделя с зрителите. Ама да, изразете ги, за да влезем в практика. Възможно ли е тези машини, които ние притежаваме, Сиела Норма най-често до сега винаги обслужва, дали е възможно да бъдат настроени, за да произведат едни адекватни избори с машини, както много от българските граждани предпочитат да гласуват. Добре, господин Тодоров, давам ви думата. Умишлено исках да започнем с господин Цицелков, за да очертае той според експертността си къде са проблемите. Наистина политиците говорят изключително активно в някакви моменти срещу машинното гласуване. Махнаха протоколите на машините, които можеха да се ползват за сверка. Станаха едни принтери, възникнаха едни проблеми с хартията, между другото. Гласуваш, не ти излезе разписка, трябва втори път да гласуваш, за да ти излезе разписка. И отделно говорят за едни кодове, които, видите ли, с тях можело да се манипулира вот. Отговорете на тези всички твърдения, които се леят в общественото пространство. Ами тъй като са безпочвени, то не е лесно да оспориш едни твърдения, които няма някаква логика за тях. Говоря за тези най-общи твърдения, че машините са опасни. Са пробити. Да. Цитирам, да, нали, не го казвам. Има конкретика, разбира се. Проблемите с хартията са обективни и те не зависят от нас. Даже не бих искал нещо лошо да кажа за печатницата на БНБ. Те са си изпълнявали договора. В договора пише каква хартия трябва да доставят. Аз съм убеден, че те са доставили точно това, което пише в техния договор. Защо така пише в техния договор е друг въпрос, но последните два пъти, април миналата година и октомври, ноември миналата година пак, ние имахме много сериозни проблеми. Това беше най-големия проблем. Всъщност хартия, която не съответства на изискванията на производителя. Съответно, принтерите не могат да печатат добре, принтерите се повреждат. Производителя вече обяви официално, че няма да покрива гаранции замяна на повредени принтери, защото те работят с неправилната хартия. Като да си купите кола с дизелова и да сипвате бензин упорито в нея, за да видите какво ще стане. Горе-долу така изглежда. Надявам се, че този път няма да се случи такова нещо. Но за нас това е огромен проблем, огромен стрес за нашите техници. Те трябва да влизат през 10-15 минути в секцията, за да оправят хартията.
правят какви ли не чудеса, навиват някакви масурчета от хартия, някакви лепенки, измъкват няколко метра от хартията, пускат я, така че да не се върти ролката, защото тя просто не се върти правилно или въобще не може да се завърти. Сега, това трябва ли да се решава наново за следващите избори? 2-1 или няма значение всъщност какви са сега за юни месец? За изборите това нещо те първа ще има ли възможността да се поправи? Тоест да се ползва друга хартия? Ама да, хартия има мисълта колкото ми е, се искаме. Минава ли през ново гласуване, нов ход на обсъждане и така? Минава през нова спецификация, каквато мисля, че все още не е пусната, в новата обществена поръчка за доставка на хартия с единствен изпълнител, печатницата на БНБ. Пак казвам, печатницата на БНБ изпълнява това, което пише в заданието. Така че, ако в него пише правилните параметри, те са две странички. Там не пише нещо, кой знае колко сложно, и в милиметри, в грамове се измерва. Това, господин Цицелков, зависи от Централната избирателна комисия като посочване на параметри или? Разбира се. Зависи само единствено от ЦИК. И за съжаление, ние както знаем, въпреки че е вменено в закона, имаме постоянна изборна администрация, за което аз лично съм се борил и вече съжалявам. Те не са развили този капацитет да могат да ни обяснят защо са сложени някои от тези подводни камъни. Аз предполагам, господин Тодоров, като част от всичко това така не може да говори толкова свободно, но аз като гражданин мога да ви кажа, че много от тези проблеми с тези машини, както говорим, липсата на протоколи, проблема с флашките, проблема с ролките и размера, и те са напълно предвидими, даже по-скоро са нарочно създадени. С това впечатление сме. Хората, които сме чели техническите спецификации на производителите, знаеме, че ако излезем от тях, много добър беше паралел, ако сипваш дизел в бензиновата кола, ще изгърми в някакъв момент, рано или късно. Господин Тодоров? Ами, надяваме се на по-добро. С флаш паметните има развитие. Ние бяхме вдигнали този проблем, че те устаряха прекалено много, за да са толкова надежни, колкото трябва да бъдат. Не трябва да сравняваме с една флашка, която човек си държи в джоба и няколко години я ползва да запише едно-две файлчета на нея. Тук едно секторче да е повредено, машината спира. В една дори от двете флашки да се получи такъв проблем, тя спира да работи, така че те трябва да са надежни и е хубаво да се сменят. Има запитване вече към производителя от страна на ЦИК. Надявам се, че то ще бъде докарано до край и ще бъдат закупени нови флаш памети. Разбира се, това е извън моя контрол, извън нашия контрол. Така че там има положително развитие. Надявам се по същия начин и с хартията да има положително развитие. Има много производители на подобна хартия в България. Предполагам, печатницата на БНБ, ако има някакъв проблем в доставките, може да се обърне към някой от тези сигурно десетки производители в България, които да свършат работа. И още нещо, защото искам да завършим тази тема с машините. Как обяснявате вие на един човек, който абсолютно хипотетично ви позиционирам в една ситуация, абсолютно неформална, и ви каже, ма как те машините са пробити, там политиците си говорят за някакви кодове, ние ще ви дадем ни кодове, ала-бала с машините. Цитирам политически изявления и от миналата седмица от кулоарите по отношение на това, колко пробити, пак цитирам, са машините и как може да се манипулира вота. Как отговаряте на нещо подобно и как защитавате всъщност другата теза? С какви аргументи? Хубаво е, може би, компетентни хора да се изказват. На некомпетентните хора моята препоръка е да се доверяват на компетентни хора. Да се опитваме да пишем симфонична музика без да знаем да свирим на какъвто и да е инструмент и да сме учили каквото и да е за музика, не е добра идея. По същия начин не е добра идея да коментираш компютърни технологии без никога да си се занимавал с това. Защото много хора така се опитват да говорят по теми, от които нищо не разбират. Затова е добре хората, които не разбират, да се доверяват на хората, които разбират. А хората, които разбират, разбира се, да опитват да вдигат аргументи, да казват какви потенциални рискове. Затова ви задавам този въпрос. Ако мога аз да го взема, мога да ви разкажа представа, какво казвам. Да добия представа, само господин Тодоров, искам да завърши. Защо е трудно да се пробие една машина? Ако щете за защитите ни, разкажете. Ами, има много степени на защита, толкова много степени на защита, че ако я сравняваме с хартията, тя не е машината 2-3 пъти по-надежна, ами е на трета степен по-надежна. Първо, защото се прави одит на машините.
Тоест, проверява се софтуера. Второ, защото има тази хеш функция, за която всички много говорят, която гарантира, че в машините има едно и също нещо. Ако има разлика в този код, в този хеш, който хеш функцията генерира, това е индикация, че има някаква промяна. Всички виждат, че е едно и също. За това, че машината все пак отпечатва разписка, която сега наричаме бюлетина, т.е. избирателя може да види какво точно машината е записала в паметта си. За това, че ето дори сега на делата за изборите в София, съда се обръща към нас, за да дадем становище и да извлече информация точно от тези резултатни файлове на тези прословути флаш памети, защото това е единственият надежден начин той да провери какво точно е ставало, защото знаем, че върху хартията какви ли не чудеса могат да се направят. Толкова са много степените на защита. Това, че всичко се криптира и се подписва с подписите, които информационно обслужване е генерирало и ни е дало на тези смарт карти, пак е гаранция, че не може някой по пътя между секцията и РИК да направи нещо, както някой път сме виждали с чувалите, с бюлетини се прави. Добре, господин Цицалков, отиваме към финал на нашия разговор. Коментирайте вие тази риторика за машините, защитата на машините и смятате ли, че протоколът трябва да бъде върнат обратно като средство за сверка, например, или директно за прилагане към изборните книжа, които да отчитат резултатите? И една графика паралелно, докато говорите, ще излезе и ще изкоментираме, но първо отговорете на тези въпроси. Едновременно ще отговоря на всичките. Тези машини се използват в цял свят, одит им се прави постоянно. Ох, и срещу това се говори. Как няма употреба на машини? Това не е вярно, ако някой го каже, помолете да. Не, използват се всъщност в цяла Белгия, освен в Валония. Използват се в Силиконовата долина. Мога да ви кажа и конкретните аудиторски фирми, които им правят одит преди всички избори в Белгия, нещо, което е задължително. В България правим едно удостоверение, сертификация там, удостоверение на съответствие, което не е точно одит. Но аз по-скоро искам да попитам, защо никога не сме се вгледали. Тези машини, повярвайте ми, аз лично съм работил за мисия на наблюдение на изборите в България, европейска, с ресор машини, така че лично съм писал, превеждал спецификацията, докладите и мога да ви уверя така в лично качество като граждан. Притеснения, нито един сериозен специалист, откъдето и да било, няма, и професорите по криптография са доста доволни. Защо обаче не се интересуваме какво се случва в информационно обслужване? Кога там са аудитирани процесите? Кога има там наблюдатели? Всъщност ние се вглеждаме в една брънка от технологията, например, за да не объркваме баба ми по телевизията, че ме гледа. Забравете за тези машини. Ние се вглеждаме в една хартия. Ама колко е голяма тази хартия? Бюлетината да предположим. Има ли сериен номер? И в параваните. В параваните, които са много важни. Но никога не правиме всъщност одит. Сработило ли? Тези номерца, с които сме скъпили тези хартияни бюлетини, всъщност отговарят ли? Никога. Ние нямаме никакъв одит. Не само на софтуера на информационно обслужване. Нямаме одит на процесите. Тоест, доверяваме се безпрекословно на всичкото това. Добре, понеже вчера си говорихме и с Цветозар Томов от ЦИК за недействителните бюлетини, как машините всъщност минимизират това явление, недействителна бюлетина. Колеги, бързо покажете тази графика. Дяло недействителни гласове на избори 2013-2023 година. Източник Отворен парламент е една организация, с която така и ние се свързваме, когато имаме теми за дискусия по отношение на изборите и на изборното законодателство. Виждаме, спадът беше изчислен. Колко каза Димчо Йорданов? 10 пъти. 10 пъти продуцента ни. Няколко пъти. Добре, хайде да не са 10 пъти, ме поправят колегите. Под 10. Почти няма такова нещо на изборите. И казвам почти, защото от машината недействителна бюлетина няма, но ние гласуваме и с машина и с хартия. Това е за секциите до 300. Тези 3 избора, в които има 0,3, 0,4, е защото има секции, в които нямаше машини. Иначе щеш да пише 0. Точно 0 щеш да пише там. А имахме и първи тур на последните избори. Да, спомните си, опраскаха машините отново. Всякакви упражнения се правят, за да се спре една технология, която гарантира по-лесна проследимост. Това е това, което наблюдаваме. С машините ще имаме ли проблем по отношение на логистиката? Бихме ли имали? Питам ви, не като фирма вече спечелила обществената поръчка, но понеже сте го играли образно казано, жаргонно казано това, и по настройване на софтуерите за вот 2 в 1.
Опасявате ли се, че изискват технологично време, което няма да има на разположение? Ами, или към момента не? Почвам леко да се опасявам. Ние в момента имаме открита процедура по закон за обществените поръчки. Подадохме си току-що офертата. За съжаление или за радост, не знам, зависи гледната точка, очакваме тя да бъде прекратена и да започне да се пише отново спецификация за две в едно. Предполагам, ЦИК ще изчака и правилно решението на президента и указа на президента. Това ще забави процеса и оттам... Да, това ще забави процеса. На нас ще ни създаде проблеми. Отново Министерството на електронното управление ще каже, че няма и то с основание достатъчно време, за да извърши удостоверяване на съответствието и може накрая пак да няма машини, защото те няма да са имали време да удостоверят добавките в софтуера за две в едно. Тоест допускате, че с забавяне на времето може да се стигне до там, че да нямаме машинно гласуване? Ами да, възможен всичко вариант е в ръцете на администрацията и в наши ръце, ако много се свие това време за нашата работа, то може и ние накрая да сме виновни, но за сега има време. Дай Боже, но към 15 април може би е крайния срок. Благодаря ви, господа, за това, че бяхте тук и че направихме този анализ с препратка към всички онези, които са ангажирани с организирането на изборите. А сега, уважаеми зрители, с известно закъснение, 11 часа и 6 минути.